Така хора, добре дошли в първи епизод на Майнкрафт. Извинете. Мисля да направим къща. Всъщност аз съм направил къща. Сега ще ви покажа. Извинете. Сега ще лезна да ви покажа. Лата, включил ли съм зомбицата? Ето я. Така че се легнем. И станахме от ямката. Мисля да направя басейн. Да. Тук ще науча в другия епизод. Ще става много дълъг, поне 7 минути. Латав! Мале! Това не го забелязах. Ето. Така, този епизод мисля да се поразходим. Ето, вземам да идем. И да скочим, искате ли? Да си оставя обучите са. И така хора, ще се видим, като ида там горе. След малко. И така хора, стигнах горе, виждате ли ми къщата. И сега ще скачаме. Уибу! Аз имам легло, така че ще ме спавам и тук, ето го. Бях там. Там. И така, с този епизод не знам какво да правим, но мисля да го свършим. 2 минути ще извинете хора, но не знам какво да правим просто. Тук ли ми са работите? Да, тук сме. Дай да направим някакви работи. Чакай сега. Айран! Чакайте. Извинете, просто се гледах в един филм. И така, сега да станат 5 минути поне. Тогава ще свърши, защото този епизод не знам какво да правя. Просто да, ето е лампичка. Тук. И ето. Тук. Тук. И ей тук. Този филм е много гаден, такъв претенциозен, такъв. И така, мисля да не е дълъг, защото с телефона ми става дълги по 200 мегабайта. Така че, не знам. Поредица си е дълга. Да. Как хора, си ме извинете ли за малко? Искам да отида да видя нещо. И здравейте отново. Извинете, не се забравих май много. Мисля да направя една кова за басейна. Стана един айран. И така, този епизод мисля да приключа 5 минути. Извинете. Просто да. Сега стана 5 минути и свършваме. Иначе беше високо оттам да скочихме. Правя клипове и на филми, това филм е просто екстра. Така че, направихме кофа. Той пък няма екрана близо сега хора. И мисля това да е за този епизод, защото няма какво да правим. Другия ще е към 15 минути толкова, да. И до скоро.